Варна – най-красивият и динамично развиващ се град. Той е известен не само с морския си туризъм, а и с много мощни търговски вериги. Но за варненци си остават традиционните общински пазари. Тук гражданите и гостите на Варна имат възможност да пазаруват и да се снабдяват с пресни плодове, зеленчуци и хранителни стоки на достъпни цени, както и разнообразни промишлени произведения. Но нека да хвърлим поглед назад. Каква бе сградната база, която ползваха търговците наематели само преди 2 години? Както виждаме, няма ги онези срутени бараки, подобаващи на подвижни катуни. Изчистени са остарелите грозящи павилиони. На тяхно място са изградени нови, модерни търговски площадки, съгласно изискванията на европейските стандарти. През тази година Варненският пазар доби нов, съвременен вид. Изцяло се подобри архитектурният ансамбъл на пазарните площадки. Господин Михалчев, да хвърнем поглед няколко години назад. Какво представляваха пазарните площадки, които наподобяваха на арабските, така наречени сука пазари? Аз мисля, че нашите съграждани добре помнят в какво състояние бяха варненските пазари до 2008 година. Все пак не е минало толкова много време. Те разполагаха с една напълно устаряла и амортизирана материална база. Спомняте си така наречената рибна борса с нейната характерна миризма и хигиена. Спомняте си вероятно мястото, известно като Мархи, през което лично мен винаги ме е било страх да мина. В момента то е един модерен, функционален паркинг, който е крайно необходим за правилното развитие на пазара. Визията на пазара по улиците Дрин и Пискулев също беше твърде специфична, да не употребявам друга дума. И тя като лице на пазара отблъскваше клиентите. С 2 думи, общото мнение, че пазарите бяха грозни, нефункционални, мръсни и опасни. Днес виждаме огромна разлика. Нови павилиони, изградени по европейските изисквания. Да, за 3 изключително интензивни и трудни години успяхме да модернизираме около 80% от материално-техническата база и оборудване. Виждате новия рибен пазар, както и почти цялата територия на централен пазар, синия пазар, пазар Чайка, Котвата, Супер 116 и така нататък, да не ги изброявам всичките. Аз, разбира се, не бих искал да превръщам този процес на модернизация в някаква проява на героизъм,
Просто това бяха крайно необходими мероприятия, които бяхме длъжни, заедно с съвета на директорите, да ги реализираме в изключително кратки срокове, тъй като в противен случай съдбата на фирма Пазари и нейното чисто физическо оцеляване като икономически субект, функциониращ в условията на криза, щяха да бъдат поставени на карта. Въпреки нашествието на много търговски фирми и молове, Варненският пазар запази своята позиция. Да, това е факт, но не си мислете, че това е станало с лекота от само себе си. Напротив, с цената на много компромиси и лишения, най-вече от страна на нашите търговци, чието бизнес е много затруднен. И не толкова заради силната конкуренция от страна на големите търговски вериги, колкото заради тежката икономическа ситуация, в която се налага да работят. Сами по себе си моловете не са пряка конкуренция на традиционните пазари никъде по света. Те заемат съвсем различна пазарна ниша, затова мен лично тяхното присъствие не ме притеснява. Това, което аз констатирам като огромен пропуск, е, че пазарът не се е наложил и не се е развил в годините като туристическа дестинация. Нещо, което успяхме да променим през тези години и от тук нататък продължаваме да работим интензивно в това направление. Как постигнахте всичко това в условията на криза? Много просто, с добър мениджмънт. В интерес на истината, в моята практика като икономист, това вероятно е най-голямото предизвикателство, с което съм се сблъсквал, тъй като момента, в който поех управлението на общинската фирма, съвпадна много точно с началото на икономическата криза, в която влязохме, знаете, през есента на 2008 година. Но от друга страна, всеки може да управлява, когато икономиката е в подем. Истинското изпитание е да вдигнете на крака, да модернизирате и да превърнете една тежка структура, каквато е фирма Пазари, в най-добре, най-стабилно развиващата се общинска фирма, каквато е в момента, и то в условията на една задълбочаваща се икономическа криза, която по своя мащаб, по своята всеобхватност, няма никакъв аналог, в който и да е от познатата ни история. Икономистите знаят добре за какво става дума. Всички резултати показват, че ние заедно с съвета на директорите успяхме и разбира се с помощта на нашия принципал, Общински съвет и Общинската администрация, успяхме да решим задачите. Силно се надявам от тук нататък, дай Боже, да имаме сили да продължим да работим по този начин. Сега търговците работят при много добри условия. Предлаганите новоизградени търговски площадки отговарят на европейските изисквания. Това проличава и от подобрената инфраструктура. Димитричка Радушева съм председател на Сдружението Солидарни търговци и производители на кооперативен пазар град Варна. Какво мога да кажа до сегашното съществуване и работата ни именно на този обект? Доволна съм от това, че като председател на гражданска организация успяхме да постигнем изключително много в рамките на тези 2 години. Като първо условие бих подчертала, и то много дебело, в рамките на добрия тон, в рамките на диалога, успяхме с новото ръководство на фирма Пазари да постигнем нещо наистина значимо за всички ония, които работят на този пазар. На мястото на старите магазини на улица Дрин са изградени нови, без те да пречат на движението.
Сега улицата е свободна за преминаването на автомобилния поток към центъра на града. Голямо улеснение за клиентите на пазара е новоизграденият паркинг за коли. Тук вече спокойно, без напрежение се извършва зареждането. Сега, около фирма Пазари, всичко е светло. Фирмата работи открито. Всички обекти се отдават чрез търг. Премахната е порочната практика да се отдават търговските площадки на свои хора, а те да ги преотстъпват срещу заплащане. Така се създаваха предпоставки за корумпиране и незаконно използване на пазарните помещения. Голямо внимание ръководството и бордът на фирмата отделяха за подобряване на материалната база на другите филиали. Например, на така наречения синия пазар бяха подменени основно всички маси с нови, съвременни и удобни, както за търговците, така и за клиентите. Направил прекрасен пазар тук. Нещо много красиво, много хубаво, хигиенично, просто разположено така, всеки, който мине, да се радва. Но и стоката е много хубава и няма човек, който да мине и да не си купи. Имаше нужда промяна пазара, старите маси бяха много зле. В смисъл такъв нямаше никакъв вид, в такъв смисъл, че идват и туристи, зле се представя и държавата като цяло с пазара, но много добра беше идеята да се сменят масите. И така връзката с клиенти и търговци стана по-добра. Клиентите са доволни от новите маси, много добре изглежда. Мерхаба, şu anda Варна. Намираме се на Варненския пазар. От 3 години се занимавам с търговия и знам състоянието на пазара. Какво беше преди 3 години? Виждаме как за кратко време той стана един от най-модерните пазари в страната ви. В този пазар се намира всичко, като почнеш от дрехите и всичко останало, което ви е нужно. Той е открит за всички, както за български граждани, така и чужденци, които имат желание да наемат обекти и да развиват търговска дейност. Всичко е изградено по най-удобните за клиентите стандарти. Изцяло бе подменена материалната база на пазара в квартал Чайка. Пазарът за цветя бе преустроен с съвременни съоръжения от европейски тип.
Немалък дял за подобряването и качественото обслужване на гражданите се пада на вътрешно-ведомствения контрол, който изисква от търговците да спазват законовите норми при обслужването. Значи тази маса, освен че добре е подредена, отговаря на нашите вътрешни правила на пазари за работа на пазарите между рано. Друг важен момент от дейността на фирмата е изграждането на нов рибен пазар, който да отговаря на европейските изисквания. Тази необходимост бе наложена от изискванията на европейските стандарти, с които фирмата трябваше да се съобрази, защото старият модел на рибния пазар не бе съобразен с тези изисквания. Това наложи санитарните власти да затворят пазара за риба, който преди 10 години бе построен, но не съобразен с санитарните норми. Тук виждаме при какви условия са работили търговците. Без хладилни съоръжения и с лоша хигиена, защото рибният продукт изисква специални условия за съхранение и поддържане. Това наложи варненци да се лишат за известно време от тази придобивка. За съвсем кратко време, ръководството на фирмата, подкрепено от Общинския съвет, успя да изгради нов рибен пазар на съвременно ниво. Така вече търговците имат възможност да работят при много добри условия, а гражданите да се снабдяват с качествен рибен продукт и при добро обслужване. Щастлив съм днес като председател на Общинския съвет, който е принципал на общинска фирма Пазари, да застана тук пред вас и да изкажа своето задоволство от това, което днес се случва в нашия град, който беше плод на добри инвестиционни практики, които бяха въведени в фирма Пазари, в резултат на които днеска нашият град и търговците на фирма Пазари имат обновенията рибен пазар. Не мога да не споделя пред вас и своето задоволство, че в условия на икономическа криза точно едно общинско дружество, на което Общински съвет Варна е принципал, открива нови работни места, което е и добър признак за това как ръководството на града се бори с икономическата криза, обхванала не само нашия град, но и страната като цяло. Убеден съм, че фирма Пазари ще продължи в същият дух. Тя ще покаже как трябва в условия на криза да се грижи за интересите и потребностите на гражданите на града. Затова искам да използвам възможността да поздравя и да благодаря на всички институции, които се ангажираха и които помогнаха проектът да се развие в сравнително кратки срокове. Всъщност този рибен пазар не е нищо особено, нищо нечувано и невиждано, но той е от изключително значение за целостта и правилното функциониране на пазара. Тук търговците, освен че се намират в една перманентна конкуренция помежду си, те са и в пълна симбиоза. И ето затова наистина много се радвам, че в условията на изключително тежка рецесия успяхме, стигнаха ни силите да изградим, да обзаведем и да оборудваме с всичко необходимо този комплекс, за да може той да функционира правилно и да отговори на всички и на най-завишените изисквания на контролните органи. Бих искал да пожелая на нашите търговци, наематели на рибния пазар, да поддържат винаги високото ниво, с което започват в момента на обслужване и на хигиена. В тържествена обстановка обектът бе открит от председателя на Общинския съвет на Варна, господин Николай Апостолов.
Уважаеми гости, скъпи съграждани, аз много се радвам, че днес имам възможност да ви поздравя с един от най-хубавите български празници, Денят на Свети Николай Чудотворец, който има особено значение за морската ни столица. Заедно с моите колеги от името на общинска фирма Пазари бих искал да ви пожелая много топлина, много радост и доброта. Уверен съм, че тази наша инициатива ще се превърне в ежегодна традиция и всяка година ние ще организираме все по-голям и все по-значим истински фестивал на рибата, такъв какъвто Варна и варненци заслужават. Благодаря ви, бъдете здрави! Но нека да хвърлим поглед как са организирани пазарите в други страни, например в съседна Турция. За разлика от добре организираните пазари във Варна, тук нямат постоянни павилиони и маси, където да си разположат стоката. Общината е определила площадки в целия град по райони. И така, търговците нямат постоянно работно място, а гастролират по един ден в седмицата по график. Санитарен контрол липсва. Варна е морската столица на България, с силно развит туризъм. Чуждестранните туристи, които посещават Варна, се убеждават, че варненските пазари са една привлекателна дестинация. Фирмата дава своя дял Варна да стане по-привлекателна за живеене, като осигурява най-разнообразни и качествени услуги с модерни пазарни площадки и висока култура на обслужване.